млади хора, всеки със своята идея. Аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим. От цял България в един екип не победим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Не искам моите приятели да бягат в чужбина. Не искам, но ето, поредния пак замина. Стой, приятел, ти имаш място тук, тук, както ти така и всеки друг. Нужно е търпение и заедно ще се справим. Млади сме, амбициозни сме и ще се оправим. Борим се всеки ден за храна на масата. Борим се по празниците за подаръци и украсата. Не търси начин да се откажеш, а как да победиш. Повярвай в себе си и бъдещето си можеш да промениш. Печалбата е в ръцете ми, не чакай в лотария. Упората на живота ми, това е България. Затова ви казвам тук от мен, горе главата. Във всеки един от вас е бъдещето на страната. Ако някой те мрази, завижда, не вярва в тебе, подмини го с усмивка. Сега ти си наред. Познавах първо 5, после 10, после 100. Сега познавам хиляди, мислещи едно. Да ни чуя обществото, да слуша точно нас. Младите имат мнение, да, младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Сдружение младежки глас. Да, приятелю, стани част от нас. Младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Всеки със своята идея. Аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Не може
може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности, без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим, от цял България в един екип не победим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Не искам моите приятели да бягат в чужбина. Не искам, но ето, поредния пак замина. Стой, приятел, ти имаш място тук, както ти така и всеки друг. Нужно е търпение и заедно ще се справим. Млади сме, амбициозни сме и ще се оправим. Борим се всеки ден за храна на масата. Борим се по празниците за подаръци и украсата. Не търси начин да се откажеш, а как да победиш. Повярвай в себе си и бъдещето си можеш да промениш. Печалбата е в ръцете ми, не чакай в лотария. Опората на живота ми, това е България. Затова ви казвам тук от мен, горе главата. Във всеки един от вас е бъдещето на страната. Ако някой те мрази, завижда, не вярва в тебе, подмини го с усмивка. Сега ти си наред. Познавах първо 5, после 10, после 100. Сега познавам хиляди, мислещи едно. Да ни чуя обществото, да слуша точно нас. Младите имат мнение, да, младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Сдружение младежки глас. Да, приятелю, стани част от нас. Младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Всеки със своята идея, аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша, твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности, без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим, от цял България в един екип не победим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози, не правете живота си залози.
моите приятели да бягат в чужбина. Не искам, но ето, поредния пак замина. Стой, приятел, ти имаш място тук, както ти така и всеки друг. Нужно е търпение и заедно ще се справим. Млади сме, амбициозни сме и ще се оправим. Борим се всеки ден за храна на масата. Борим се по празниците за подаръци и украсата. Не търси начин да се откажеш, а как да победиш. Повярвай в себе си и бъдещето си можеш да промениш. Печалбата е в ръцете ми, не чакай в лотария. Упората на живота ми, това е България. Затова ви казвам тук от мен, горе главата. Във всеки един от вас е бъдещето на страната. Ако някой те мрази, завижда, не вярва в тебе, подмини го с усмивка. Сега ти си наред. Познавах първо 5, после 10, после 100. Сега познавам хиляди, мислещи едно. Да ни чуя обществото, да слуша точно нас. Младите имат мнение, да, младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Служете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Служете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Сдружение младежки глас. Да, приятели, да, приятели, стани част от нас. Младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Всеки със своята идея, аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша, твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности. Без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим. От цял България в един екип не победим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Не искам моите приятели да бягат в чужбина. Не искам, но ето, поредния пак замина. Стой, приятел, ти имаш място тук, както ти така и всеки друг. Нужно е търпение и заедно ще се справим. Млади сме, амбициозни сме и ще се оправим. Борим се всеки ден за храна на масата. Борим се по празниците за подаръци и украсата. Не дръз
търси начин да се откажеш, а как да победиш? Повярвай в себе си и бъдещето си можеш да промениш. Печалбата е в ръцете ми, не чакай в лотария. Опората на живота ми, това е България. Затова ви казвам тук от мен, горе главата. Във всеки един от вас е бъдещето на страната. Ако някой те мрази, завижда, не вярва в тебе, подмини го с усмивка. Сега ти си наред. Познавах първо 5, после 10, после 100. Сега познавам хиляди, мислиш, че едно. Да ни чуя обществото, да слуша точно нас. Младите имат мнение, да, младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Слушайте край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, младежки глас, слушайте край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Сдружение младежки глас. Да, приятелю, да, приятел, стани част от нас. Младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце. Ние сме младежки глас, слушайте край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце. Ние сме младежки глас, слушайте край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Млади хора, всеки със своята идея. Аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности. Без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим от цял България. В един екип не победим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце. Ние сме младежки глас. Слушайте край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце. Ние сме младежки глас. Слушайте край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Искам моите приятели да бягат в чужбина. Не искам, но ето творение пак замина. Свой приятел ти имаш място тук, тук, както ти така. И всеки друг, нужно е търпение. И заедно ще се справим. Млади сме, амбициозни сме, ще се оправим. Борим се всеки ден за храна на масата. Борим се по празниците за подаръци и украсата. Не търси начин да се откажеш, а как да победиш. Повярвай в себе си и бъдещето си можеш да промениш. Печалбата е в ръцете ми, не чакай в лотария. Опората на живота ми, това е България. Затова ви казвам тук от мен, горе главата. Във всеки един от вас е бъдещето на страната. Ако някой те мрази, завижда, не вярва в тебе, подмини го с усмивка. Сега ти си наред. Познавах първо 5, после 10, после 100. Сега познавам хиляди, мислиш, че едно. Да ни чуя обществото, да слуша точно нас. Младите имат мнение, да, младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце. Ние сме младежки глас. Слушайте край на мрачните прогнози.
младежки глас. Да, приятелю, стани част от нас. Младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Млади хора, всеки със своята идея, аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Това е дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности. Без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим. От цял България в един екип не победим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Не искам моите приятели да бягат в чужбина. Не искам, но ето, поредния пак замина. Стой, приятел, ти имаш място тук, тук, както ти така. И всеки друг, нужно е търпение и заедно ще се справим. Млади сме, амбициозни сме и ще се оправим. Борим се всеки ден за храна на масата. Борим се по празниците за подаръци и украсата. Не търси начин да се откажеш, а как да победиш. Повярвай в себе си и бъдещето си можеш да промениш. Печалбата е в ръцете ми, не чакай в лотария. Опората на живота ми, това е България. Затова ви казвам тук от мен горе главата. Във всеки един от вас е бъдещето на страната. Ако някой те мрази, завижда, не вярва в тебе, подмини го с усмивка. Сега ти си наред. Познавах първо 5, после 10, после 100. Сега познавам хиляди мислещи едно. Да ни чуя обществото, да слуша точно нас. Младите имат мнение, да, младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Сдружение младежки глас. Да, приятелю, стани част от нас. Младежки глас. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас. Сложете край на мрачните прогнози. Не правете живота си залози. Support us.
Revolution in Bulgaria. Имам 24 часа до площето. Минувам на масиционе 4 часа. Там от време трябва да се попълни гимн. Вчера направих това, всеки изпита. Отидах, платих си телефона. Направих две срещи с приятели, обсъдихме нещата. Как ще... И сутринта, като стане, той не мисля. А вчера, добре, че помислих за стажа, видяхме се с Петър и Ваня, обсъдихме нещата. Ние сега ще поспадам с Никола, че много джино се стане. В смисъл, това не е активен човек. Младен човек, който стане сутрин. Симпатизант на Сдружение Младежки глас. Аз се казвам Вадим Рошманов и съм ръководител на проекта Младежки информационно-консултантски център МИКС Бургас, гласът на моята. Това, приятели, е Младежки глас. Екипът, който работи в името на младите хора. Аз съм Младежки глас, защото Младежки глас дава развитие. Смело можем да кажем, че това е една от малкото организации, предимно преобладаващи от млади хора, които наистина има какво да се научи. Семинарите са абсолютно безплатни. Посрещнах много интересни хора. Мисля, че научавам неща, които ще ми бъдат полезни в бъдеще. Щастлива съм, че има такава организация. Съм много доволен, че избрах точно работата в екип, защото работата в екип е нещо много важно, особено за времена като тези, в които външните фактори ни притискат и се налага да търсим варианти, в които да можем да продължим своята работа без да претърпяваме големи загуби. А работата в екип е нещо точно такова. Нещо, което ни дава възможност да се обединим, да си помагаме помежду си, за да можем заедно да продължим да постигаме целите и интересите. Приятели, по проекта предстоят обучение, консултации, свободна зона, кариерен център, който сме предвидели. Знаете, че моите хора имат нужда от помощ. Младежки глас и проекта МИКС гласът на моите Бургас ще даде тази помощ на вас, като приятели. Имаш възможност да се запознаеш с много млади хора, които мислят за бъдещето си и които искат да се развиват. Здравейте, млади хора! Тук сме с Сисенка. В момента участваме в обучение по МИПЦ, Младежко информационен консултантски център на Сдружение Младежки клас. Обучението е за работа в екип, а това е нашия клуб, Клуб Entertainment, който също ще има много яко обучение. Очаквайте много скоро! Радвам се, че днес дойдох, защото този семинар ще ми допринесе много да се развия, ще ми помогне да мога да работя в екип и да постигна целите си. Много млади хора, много екипи, много ентусиазъм има. Неформалното образование е много важно. Това, което правят Младежки глас, е много хубаво и се надявам да продължат за напред. Обучението на работа в екип е много интересно, много ме интересно. Научих много нови работи и създадах много контакти. Младежки глас е място, където можеш да видиш други хора като теб. Хора, които се занимават с различни неща, хора, които искат да постигнат нещо в живота. Екип, организация и реализация на всичко, което си намислил. А в това нещо много ми помогна Младежки глас. Тук всеки може да постигне нещо повече и да работи за самия себе си. Интересът е огромен. Нашата цел е да задоволим техните очаквани потребности. Смятам, че успяхме. Ние как разбираме това? С много благодарности. Младежки глас е изборът на младите хора. Екипът, който работи за развитието на тяхното бъдеще, на техния просперитет, на техните таланти и на тяхното израстване в обществото. Чрез проекти, редица инициативи, граждански акции и всичко това, което прави Младежки глас в организирането на редица събрания, на редица инициативи и мероприятия, се дължи единствено само на младите хора. Младите хора, които седят зад Младежки глас. Стани част от нас, за да станеш
единица от този голям екип, който представлява MG. MG, това е сборът. Сега бе за вътрешно момента, къде държа с учебниците, самите изпитите, възможените и кои хора са били от тях. Защото представете се, и сте вече на 40 години. Защото житейския път е да докарал тогава до тази ръководна позиция. И дойдат 20 няколко годишни младежи за доброволци при вас. Те са в момента на вашата възраст. Няма хора, които ще работят за без пари, те само да знаят флайерите. Това е вашето доброволчено, ако ви няма да получи да разбирам. Защо ще забравим, когато вие сте бил на тяхно място, както те сега, които се борят.